На 30 август 1987 година Стефка Костадинова прелита над немислимите 209 см и смълчава трибуните на Олимпийския стадион в Рим. 34 години по-късно нейното изумително постижение оставане надминато. Това обаче не спира шведския журналист Патрик Еквал, който подложи под съмнение рекорда на Костадинова по време на участие в телевизионно състезание. Един много съмнителен рекорд, защото е поставен във времена, когато бяха поставени много световни рекорди, останали неподобрени до днес. Българките, например, са били допингирани. Ако не е доказано, е невинна. Не можеш да я съдиш само заради това, че е от България. Тя беше натъпкана с допинг и мога да ви гарантирам това, въпреки че съм в национален ефир. Патрик, ще имаш нужда от адвокат, ако продължаваш така. Специално изявление Стефка Костадинова, която днес е председател на Българския олимпийски комитет, заяви, че ще потърси правата си в съда. Въпросният господин бил наклеветил публично и всички български атлетки от миналото, зачерквайки техните успехи. Ако това е така, заради името, заради българския световен рекорд и престижа народния спорт, възнамерявам да си потърся правата в съда. Журналистът от 24 часа Георги Банов отразявал десетки състезания с участието на Костадинова, определи думите на шведския си колега като проста злоба. Шведите по принцип са демагози в спорта. Аз мога да дам пример с един тяхен велик спортист, който го оправдаха, защото допинга му бил сложен в пастата за зъби, което си е в рамките на безумието. Но те това го крият, а се опитват да топят с допинг съвсем други хора. Банов припомни скандала с Людмила Нарожиленко Енквист. Докато се състезаваше за Съветския съюз, именитата атлетка беше заловена с допинг. Впоследствие обаче сключи брак с видния шведски функционер. Опростиха наказанието й, а на Олимпийските игри в Атланта през 1996 година тя спечели бягането на 100 метра с препятствия. При допинга максимата е една. Хванат ли те, си виновен. Не са ли те хванали, си невинен. И аз не мога да разбера защо трябва да се бъдат неща от преди 40 години. За новините ОНР, Габриела Ангелова.